Огромна скала се откъсна от канара над главен път Е-79 в Кресненското дефиле. Инцидентът станал към 9:20 тази сутрин на 50 метра от последната катастрофа в сряда, при която загина 24-годишен мъж. След като се откъснала, скалата полетяла надолу към старото трасе на главния път, раздробила се на по-малки камъни, които започнали да се търкалят по ската над Е-79, чупейки дървета по пътя си. Десетина скални отломъка паднали на пътното платно. По чудо през това време по основната пътна артерия в Югозападна България не минавали автомобили. Веднага след това шофьорите започнали да спират и да отстраняват по-малките каменни късове от шосето. През това време се образувала колона от автомобили от към Симитли. Шофьор на микробус не съобразил скоростта и се ударил в последния спрял автомобил. Няма пострадали, но са нанесени материални щети. Към 10 часа на място пристигна екип на пътно поддържащата фирма. Четирима от работниците с лостове преместиха най-големия скален къс на банкета, а останалите два изтикаха под мантинелата от страната на река Струма. Стана ясно, че работата е била свършена на ръка, тъй като тръгналата към дефилето в Адрома спукала гума на изхода на Симитли.